Здравейте, казвам се Ани и ще ви разкажа за това как разбрах, че съм бременна. Датата беше 18 ноември. Забавното в случая е, че с мъжа ми се запознахме на 18 число. Случи се така, че се бях разболяла и трябваше да пия хапчета, които не могат да се приемат по време на бременност. И тъй като при смяна на сезони при мен е нормално цикъл ми да се променя, т.е. в случая закъсняваше, реших за всеки случай да си направя тест за бременност, за да знам, че всичко ще е наред и няма по някакъв начин да навреда на плода. Сутринта на 18 ноември направих теста, тъй като мъжа ми тогава заминаваше в командировка и след като се изписаха двете чертички, трябваше буквално да премина през целия град, за да му съобща новината. Бях много изненадана и докато пътувах към него, бях не на себе си, меко казано. Когато отидох, той също много се изненада от новината, след което започнахме да се прегръщаме, да се радваме на това, което се е случило. Въпреки това, мисля, че до към третия месец не осъзнавахме точно какво ни предстои, тъй като бременността не беше планирана. Планирахме поне за 5-6 години и по-натам. Това, което усещах по време на първия месец, бяха симптоми на повишен пулс, на сънливост, следователно и на изнервеност, тъй като по време на работа след обяд вече ми се приспиваше, което не беше типично след дълга нощ на сън. Има главоболие, както и мехурчета, които се образуваха в корема и бълбукаха. Но също така ми беше постоянно топло, което е нетипично за мен, тъй като аз съм зимовничева и все пак става въпрос за студените месеци. Това са първите впечатления от първия месец на моята бременност.